Mitsubishi Outlander. Получи следния проблем. Когато задържа по-дълго време спирачката, на таблото ми излиза известие, че има изгоряла лампа. Затова ще проверя първо стоповете. Така, левия свети. Третия обаче не свети. И десния свети. Поради тази причина ще преминем към смяна на третия стоп. Това е третия стоп, който съм подготвил да смена. Хубаво е, когато имаш друг стоп, защото това помага да се разбере как се сваля и как се поставя новия. Ето тук, щом ги има тези ушенца, значи трябва да се свали кората отвътре и предполагам, че са щипки я захванат и чрез тях ще бъде сменен. Затова сега ще премина към свалянето на кората. Свалянето на тази кора, мисля, че тя ще бъде единствено за нея. Лекичко. Търси се къде е стегнато, където е стегнато. Там има щипка. Така. До тук. Добре, ето я. И кората. Излезна без никакъв проблем. Тук могат да се видят щипките. 1, 2, 3, 4 и с тук още две зъбчета влиза в тази част. От тук вече имаме поглед навътре. То се сваля посредством тези болтове тук в дупките. Просто няма да има друг начин за неговото сваляне. Сега ще ги сваля и тях и продължаваме. Преди да го сваля, обаче виждам нещо много неприятно. Буксата. Тази букса е празна. Което ме навежда мисълта, че най-вероятно стопа не е включен и този, който съм го закупил, е бил напълно направо закупен. Сега ще пробвам. Ето тук има букса. Така. Тук има кабелче. Не знам как е възможно това да се случи, ама... Така, връзвам го. Сега трябва да се направи тест, да видим дали свети в действителност. Ето го теста. Оп! Оказа се, че свети. Няма да ви покажа как се сменя третия стоп. Имах желание, но пък поне вече знам каква е процедурата и може би все пак ще бъда в помощ на някой. Благодаря ви.